Липсата на ток в Германия към липсата на жавешки бутчета в Европа. Ненаситният апетит на европейците за тях всъщност може да доведе до изчезването им. А на Стария континент Франция е най-големият им консуматор. Забележете, там се консумират над 4000 тона жавешки бутчета годишно. А един французин се е заел с нетипичната професия да отглежда жаби с цел продажба. С него ни среща сега Петя Желева. Петя, здравей! Здравейте! Колкото и добре да живее човек, идва ден, в който продуцентите на Свободи се го изпращат да снима жаби. Този коментар, разбира се, с най-добри чувства. Намирам се в Пьер Лат, недалеч от Авиньон, където се намира най-голямата и може би една от малкото ферми за отглеждане на жаби в Европа. Тук преди 13 години Патрис създава перфектните условия, много влага и много топлина за отглеждане и размножаване на зелените животинки. Вероятно ще ви изненадам, като ви кажа, че за отглеждането на една жаба е необходима една година преди да попадне в чинията ви като вкусен деликатес, което, разбира се, обяснява и космическите цени на жабешките бутчета, особено в гастрономическите ресторанти тук във Франция. За тази много интересна и рядка професия разказваме сега. Представете си работното ви място така. Силна влага, топлина и оглушително крякане на 100 000 жаби, които в този период на годината са още по-гласовити. В дните за размножаване мъжките жаби извиват гласни струни до краен предел. Така се борят за любовта на женските, разказва Патрис. В този басейн имате само мъжки. Разделяме ги. А в кой момент ги събираме? В един от басейните вече имаме мъжки и женски, които сме оставили да съжителстват заедно през последните 10 дни. Този уикенд ще имаме достатъчно яйца. Кои са по-мили и симпатични? Мъжките или женските жаби? Бих казал женските. Те обикновено са и по-големи, което е добре, като си има предвид, че през голяма част от времето носят мъжките върху гърба си. Всъщност само мъжките са тези, които крякат, така привличат женските, които ги избират. Обратно на нашия живот, където често жените са по-бъбриви. Единствен във Франция и първи в Европа, Патри следва мечтата си и преди 13 години се захваща с отглеждането на жаби. В сърцето на Прованс 2500 квадратни метра площ създават идеалните условия за развитие на земноводните, а процесът е дълъг и труден. Отглеждането на жаби е относително трудно. Имайте предвид, че отглеждането на една жаба отнема една година. Комерциализираме жабата, когато достигне тегло между 50 грама и 80 грама. Тогава става годна за консумация. Повечето жаби, които Европа консумира днес, са внос от Индонезия и Турция. Европейското търсене на жабешки бутчета може да доведе земноводните до необратимо изчезване, предупреждава ново проучване. Между 2010 и 2019 държавите от Европейския съюз са внесли 40 милиона килограма бутчета, еквивалент на около 2 милиарда жаби. Мисля, че бизнесът с отглеждането на жабите първо ще се развива, защото в много страни производители има все по-малко. Някои държави в Азия, например, вече спряха да го правят заради ръст на маларията. Знаете, че жабите консумират основно насекоми, а когато нарушим екоравновесието и дивите жаби изчезнат, идват други проблеми. Лесно ли разпознаваме пола на жабата? Мъжката има една особеност – гръпавина на нивото на пръстите, която й позволява да се задържа върху гърба на женската, без да се пързаля. Интересно, нали? В зеления свят на Патрис има много любов към квакащите животинки, независимо, че от тук пътуват към кухните на най-елитните гастрономически ресторанти във Франция. Изискано декорираните порции надминават без проблем сумата от 100 евро, а килограм от тях Патрис продава за нескромните 60 евро. Дали ще ги предпочетем в луксозна обстановка или просто увалени в масло, чесън и магданоз, няма значение, казва производителят. Важно е да не забравяме да ги дегустираме с хубаво вино и подходяща компания. За Свободи се от Франция, Петя Желева.